Здравей! Приветствам те в Адрес. Аз съм Димитър Желязков, твоят регионален мениджър. Стартирах кариерата си в Адрес през 2013 година с една основна цел. Резултатите ми да са следствие и да зависят от моите личен труд и умения. Започнах като консултант, точно като теб, и знае какво ти предстои. Познавам вълнението, нетърпението, желанието да се докажеш бързо и всички да те забележат. Спокойно, вече си на правилното място. Мога да ти помогна да успяваш в предлагането, в преговорите и в постигането на високи лични резултати и печалба. Не случайно трите най-големи постижения на Адрес Бургас са растеж на резултатите ни всяка следваща година. Най-големите сделки в региона са наши и екипът ни е забележителен. Много хора, различни характери и темперамент, но в едно всички си приличаме – професионализма. Моят А-фактор е да съм полезен. С това измервам колко съм успешен. Ти избра Адрес. Поздравявам те! Това е първата ти топ сделка. Пожелавам ти вълнуващо пътешествие в бизнеса с недвижими имоти. Успех!